А сега към следващата голяма тема, която беше основна и в парламента през изминалите дни, именно ще намалят ли заплатите ни, ако отпаднат парите за стаж. Идеята да няма така наречения клас прослужено време е на работодателите. Ще ги чуем след секунди. Божидар Данев, председателя на Българската стопанска камара, е на живата ни връзка. В студиото Димитър Манолов от Подкрепа може да предположите, че са на коренно различно мнение. Само едно уточнение. 0,6% върху заплатата. Ето и вие почнахте сериозно да се отнасяте към този въпрос. Как сериозно да се отнасям към този въпрос? Нито има някаква драма, нито ще стане някаква драма. Нито тая така наречена тема е толкова сериозна, но си поприказвам, ще разберем. Добре, ще ни кажете защо не е драма? Не е драма, защото тая малка семпла турбичка с репертуар на работодателите не съдържа кой знае колко неща. И мине се, не мине, си извади нещо такова. Или ще минималната работна заплата, или ще класовете. И с това ме занимават вече 20 кусур години. Нали? Сега ще чуем приказки, които съм слушал 1000 пъти, но от тази работа накрая нищо няма да излезе. Да ги но, чуем. Нека защо да ги чуем, да. Трябва да отпадне така наречения клас, комунизма, прослужено младите време, хора, работи, така наречените добавки за стаж. Господин Данев, здравейте. Здравейте, атаката започна. Не ми е ясно защо е продиктувана тази атака. Това са нормални неща за една европейска страна, за една членка на Европейския съюз. Ако ние говорим за неща, които ние предлагаме, първо да кажа да, доходите на хората няма да намалеят, доходите ще бъдат запазени. Ще получават ли хората бонуси? Да, ще получават бонуси, но ще получават бонуси за компетенции и за опит на трупа в дадено предприятие, а не автоматично по някакви нормативни разпоредби. Нещо, което мога друго да кажа, благодарение именно на тази конструктивна роля в кавички на синдикатите, България е далеч от Европа по редица показатели и по редица индикатори. България е единствената страна, в която има класове в Европа. България е единствената страна в Европа, в която има минимални осигурителни прагове. България е единствената страна в Европа, в която минималната пенсия също се определя административно. България е единствената страна в Европа, в която има таман на пенсиите. Аз мога да продължа още много други неща. Защо България се превръща в един правно, социален и икономически конклав? Така че няма защо колегите 20 години казва ние да повтаряме да, искаме да бъдем част от Европа. Искаме всичко да бъде така, както го е в другите европейски страни. От това нещо, забележете, няма никой да пострада, още не повтарям, доходите му няма да бъдат променени. И това трябва да бъде ясно казано на взети в икономиката. Не случайно липсата на желание да повишаваш компетенциите си, да повишаваш уменията си, е достатъчно показателно, че България само 2% от хората учат през целия живот, а в Европа 12%. Вие казвате, така, че по-добре да има стимули от работодателите. Затова, вие казвате, разбира се, че ще има стимули, има стимули от но ще има стимули за тези, които тези 0,6% всеки месец върху заплатата. Не е казано всеки месец, а до този, който се повишава компетенциите си, този, който повишава уменията си, само на този, който работи, този, който желая да работи с новите технологични средства. Така че няма за кого да сметаме да правим тази уравновиловка. Извинявайте, как ще ми отговорите, защо няма тази практика в другите европейски страни? Как ще ми отговорите, защо няма в другите европейски страни практиката на минимално осигурителни доходи? Защото ние се, отново повтарям, ние сме в някакъв неясен конклав. Затова ни заобикалят инвеститорите. 10 години България почти няма инвеститори и те са символични, чуждестранните инвеститори. Ако искаме да обречем икономиката, аз мога да продължа с още много изключения, за голямо съжаление, не в социално-икономическата сфера, но тези изключения ни правят една странна креация между европейските страни и затова никога няма да постигнем този. Една Румъния за 10 години и нарасна брутния вътрешен продукт на глава от населението с 30%. Къде е България?
Господин, и затова са виновни класовете. Къде е България? Благодарение и на конструктивната, тъй наречената конструктивна роля на синдикатите. Нека, понеже и аз много се впечатлих от тия приказки за Европа и така някакъв комплекс на вина почна да ме тресе. А като ще говорим за Европа, нека почнем от заплатите. Да направим заплатите европейски, пък после да правим всичко като в Европа. Заплатите, господин Манолов, са срещу брутен вътрешен продукт. Колко ни е брутният вътрешен продукт? Ми произведете го де. Що произвеждате глупости? Що произвеждате суровини и полуфабрикати и не произвеждате автомобили? Да не би аз да ги произвеждам. Извинявайте, господин Манолов, срещу 200 лева всеки от вас може да стане работодател, като не сте доволни от тези работодатели, които плуват в една много сложна бизнес среда. Ако всички станем работодатели, кой ще ви работи? Няма проблем. Ако всички станем работодатели, кой ще ви работи? Има си място за всички в този, на тази сцена. Извинете, има кой да работи, тъй като в редица отрасли и там, където почти няма синдикати, там, където няма синдикати, заплатите са изключително високи. Там, където има синдикати, това са обикновено държавните дружества, които са на загуба, или обречените отрасли. Така ли? Да. Аз пък онзи ден бях в... Вземете въгледобива, вземете държавните предприятия, вземете, да не казвам за тези, които са на държавна, на бюджетна издръжка. Там е вашата сила. Аз пък този ден бях в най-голямата инвестиция в България, построена на зелено, където между синдикат и работодатели има чудесна колаборация и там никой не го прави на въпрос, че му пречили класовете и не знам си какво. Тук не е прието да се говорят имена. Произвежда стъкло в северо-изтока на България. Сигурно сте чувал за нея. Най-голямата чуждестранна инвестиция в България. И там няма никаква драма. Аз мога и до утре да ви изреждам имена на такива частни структури, в които има синдикални организации, но няма да разберете. Извинете, господин Манолов. Десният популизъм и той като левия. Извинете, господин Манолов. Защо не отговорите на елементарния въпрос? Обичаваме ли се от Европа? Обичаваме ли се от Европа? Има ли друга страна в Европа, в която има? Има, разбира се. Това, какво по-сериозно от това? Искаме ли да бъдем Европа? Ще ви поканя на семинар на Гарибалди, ще ви изреда всички държави, в които има. Кажете тази страна, в която има подобно нещо. Има в Италия, има в Франция, има в Германия, по най-различни начини. Има такива, разбира се. Не, точно тези начини искаме ние да ги въведеме. А не да въведеме автоматичното вдигане на работната заплата. Вие нищо не искате да въведете. Не мога да ви разбера защо доходите на хората са ви най-големия проблем на вас, работодателите. И не знам дали си мислите, че изобщо някой, който ни гледа, е повярвал грам на тия приказки, че вие сте се загрижили за хората, че няма да им пострадат доходите и така нататък. Вие мислите ли си, че има някой човек, който изобщо да допусне, че това нещо е вашата цел и ще ви повярва на тия приказки? Любопитно. Не, напротив, доходите ще растат на тези, които имат умени и компетентности. Разбира се. Миналата година, само за една година, извинявайте, господин Манолов, са нараснали 9,8 на 100, докато брутният вътрешен продукт е пораснал само с 3,6 на 100. Така че това е показателно, че работодателите вдигат заплатите. 9,8 на 100 ръст за една година на работните заплати. Извинявайте, Как се скриете за тези числа? Чакайте, остава и да говорим, че не бива да се дигат заплати ли? Естествено, че се дигат. Напротив, те се дигат и защото ние участваме в това. Ние ги вдигаме. Дейте, нека... Вижте, готвим, но дайте да се обединиме. Да премахнем неща, които ни отличават от Европа. Да премахнем нещата, например, защо само в България има винетки и второстепените пътища? О, тази тема не е моя. Защо само в България има кръстосано субсидиране на електроенергията и на топлоенергията? Защо в България такса смет се плаща върху имотите, а не върху количеството отпадъци? Т.е. ние сме много малко Европа и затова хората ни, и дори
имигрантите ни заобикалят. Е, най-малко Европа сме в доходите, това всички го знаем. Това е известен факт. Естествено, защото имаме най-малкия вътрешен продукт. Вървим към финал на този разговор. Естествено, вие свикнете да говорите, за да има доходи, трябва да има производство. Върху заплата от 1000 лева. Почнете да говорите. На месечна база какво означава това, ако отпадне стажа? Не дейте да влизаме в подробности в тази тема. Подробностите там е... Аз вас ви разбирам. Аз вас чудесно ви разбирам. От тази работа нищо няма да излезе. Пак казвам, прави се многократно. Този път са намерили един политик, недостатъчно опитен, на който да му вкарат тия приказки в устата. За какво говорите? За този, който ги казва от името на политиците. На мен не ми позволява възпитанието да правя квалификация. Моето да кажем, че е по-семпло. Работата ще мине, ще замине, това нищо няма да се случи. Това е. Но ще си поприказвам още известно време. Няма да отпадне. Няма да отпадне. Нека кажем още. Нека кажем едно нещо, което трябва да знаят нашите зрители, че промени в класовете бяха правени преди известно време. Докато преди се плащаше, се начисляваше клас прослужено време за всяка година, без значение къде си работил, от известно време насам това се случва само за работа при съответния работодател. Тоест, приноса на работника за просперитета на компанията, в която работи, е отразен през времето, за което той работи при своя работодател. И много други неща има, но се приказва на едро. Нали? Се спекулира отново с незнанието. Аз затова не искам сериозно да се отнасям към тая незначителна тема. Незначителна? А защо реагирахте? Няма да излезе от нея. Защо реагирахте тогава? Аз дойдох от уважение към вас. Не, защо реагирахте и казахте, че няма да допуснете това да се случи? Защото няма да се случи. Защото преди години се опитаха да го направят и площада пред Министерския съвет беше задръстен с хора от Раковска до Мария Луиза и от другата страна от двореца до банката. Е, затова. Защото по тази тема хората са изключително чувствителни и камък върху камък няма да остане, ако някой се опита такова нещо да прави. Изречение от господин Данев, ама наистина изречение. Извинявайте, господин Манолов. Не може да плашите непрекъснато с протести и да използвате, да експлоатирате страха. Ако аз имах милиарди, господин Данев, тъй да плаша с милиардите си, както правите вие. Изчакайте малко. Вие в момента имате 8 на 100 от заетите в икономиката. На какво основание говорите, че ги представлявате? Е, хубаво. На какво основание и плашите с протести? Кой сте вие да плашите с протести? На основанието, на което ми е дал закона. Тези 8 на 100? И не само закона, разбира се. 92 на 100? Ако искате следващия път, няма ги вон пред Министерския съвет, а ще ги заведеме на Лабин. Ако искате, така ще направим. И то така ще стане, апропо този път. Този път така ще стане. Ще видите. Да, ако смятате, господин Манолов, че чрез протести се решава икономика, решава се, разбира се. Ако смятате, че с протести България става повече Европа, ако смятате, че с протести ще има повече инвестиции, много бъркате. Е, без гласове ще има страшно много инвестиции. Дайте да си оправим страната. Не плашете непрекъснато, не създавайте натиск. Вие плашите. Викате един политик, вкарвате му приказки в устата. Не може 20 години. Не става така. Не може 20 години да бъдем в практиката си извън Европа. До кога? Не може. До кога заплатите ни станат европейски? Божидар Данев и Димитър Манолов в спор по темата дали да отпадне добавката за стаж върху заплатите ни.